Над 330 лекарства липсват в аптеките. Това сигнализираха от Асоциацията на собствениците на аптеки. Кои са основните лекарства, които липсват и как ще бъде решен недостигът? Питаме сега доктор Станимир Хасарджиев, генерален директор на Националната пациентска организация. Добро утро! Добро утро! Да започнем първо с това, на какво се дължи този сериозен дефицит на толкова много лекарства? 330, това е сериозен брой. Можем само да гадаем, защото както в много други сфери, и тук статистиката, първо, ако има някаква въобще, не е публична и не можем да се запознаем подробно с истинските числа, но вероятно в световен мащаб има в момента недостиг и се изпитват затруднения с доставките на лекарства, тъй като от една страна производствените мощности са засилени в посока ваксини и лекарства за COVID. Това поставя под въпрос производството на всякакви други лекарства. Истината е, че още в началото на пандемията бяха прогнозирали, че няколко години ще отнемат, за да се произведат с тогавашните мощности световни, да се произведат ваксини за едва половината човечество. Така че не знам доколко е отминал COVID-а и доколко сме успяли да вакцинираме цял свят, но истината е, че още не сме достигнали сигурно и половината от необходимите ваксини, за да кажем, че света е вакциниран. Нека да кажем, това са само лекарства, които касаят COVID, постковидни синдроми или и другите пострадват около цялото забавяне на производството. Вероятно, даже мисля, че тук става въпрос преди всичко за лекарства, които не са конкретно за COVID, тъй като, пак казвам, натоварени са мощностите, производствените, доставките изоставят, а много от доставчиците, много от аптеките, веригите аптеки, вероятно не са предвидили тези забавения в доставките и не са си прогнозирали достатъчно количество, достатъчно напред във времето. Много е вероятно да има и други причини, за които аз не знам. Но това е поне пътя на логиката, която казвам. Доктор Хасарджиев, казвате, че най-вероятно не са могли да бъдат предвидени тези дефицити, но пък имаме електронна система за контрол на дефицитните лекарства. Тя действа ли? В случая дори не става въпрос за тази система, тъй като това не са по принцип дефицитни лекарства. Това са лекарства от всякакво естество, на всякакви заболявания. И все пак чрез нея не може ли да се контролира? Би могло, стига тази система да функционира и да може да обхване такъв голям брой лекарства. А тя дори да функционира, въпросът е кой ще проследи всички лекарства, наистина имат ли количества или нямат. Но е ясно, че ще има такива затруднения и това, което виждаме в момента, може би е само началото на тези затруднения. Още в началото на пандемията имаше сериозен дефицит на някои лекарства за хронични заболявания, особено на заболявания, които не са толкова масови, например HIV-СПИН. Продължава да има проблем с доставките на тези лекарства. Като прибавим към това тромавостта на нашата здравна система, ние без COVID забравяме да си купим лекарства на пациентите и ги оставяме с месеци с такива тежки инфекциозни заболявания да ходят по улиците без да има кой да се погрижи за тях. А по време на COVID си представете колко се бавят търгове и какво ли не. За жалост има такива случаи, когато се налага да прекъсват терапия. Излезе информация също така за липсата на медикамента за инхалации при децата. Там пък дори нямало заместители на този медикамент, който представлява някакъв специфичен разтвор. Тогава в тези случаи какво се прави? Ами в тези случаи действа с каквото разполага медицината, каквото е лекаря, налично. Каквото е налично. Да, така се действа. Не знам каква е причината да липсват тези лекарства, специално при деца, но отново подозирам, че планирането ни не е никак на ниво. Тук в България продължаваме да купуваме, особено държавата, здравната каса не толкова на Министерството на здравеопазването, а и в здравната каса се предполага, че трябва да се правят такива преговори. Пазаруваме лекарства, все едно купуваме картофи. Играем си на търгове, кой ще даде по-ниска цена, кой ще ни даде не знам каква отстъпка от доставката, като че ли през това време няма човешки животи, които да зависят от едни такива решения. Въобще не е съвършено законодателството ни в тази насока и ние от години призоваваме то да се промени. Особено в кризисни ситуации като тази, то не отговаря на реалните потребности. Видяхте, че няколко правителства подред сами нарушиха собствените си закони, като взимаха решения, купуваха без търгове, влизаха в коалиции на европейско ниво.
Това са все неща, които ако не са противозаконни, то са поне на ръба на настоящото законодателство. Очевидно, нашето законодателство не е пригодено за такива ситуации. То е доста архаично всъщност по начина, по който се подсигуряват лекарствата в България. Какво обаче се оказва наистина? Тази система, която би трябвало да проследява наличности, тя работи ли? Не работи ли? Ако не работи, защо? Ако не сега, в кризисните моменти да дава резултат, защо я създаваме? Еми, тази система беше създадена в кризата, според мен, за да отговори на очакванията обществените за кризата. Но както всичко друго в тази криза, на нас не ни е ясно какво се случва, защото някакси всичко се затвори. Дори за вас медиите, предполагам, срещате затруднения да се добирате до информация, иначе публично достъпна. Като че ли COVID е добро оправдание за това да се прикриват разни неща. За жалост обаче няма как да прикрием високата смъртност, няма как да прикрием тежкото състояние на множество пациенти, разочарованите от системата, тези, които пък са разочаровани и от мерките, които се предприемаха, хаоса, който се създаде в държавата и най-вече липсата на достатъчно разбираема информация, така че хората да знаят реално какво да правят. Продължавам да твърдя, че това беше тотално дезинформационна кампания, което се проведе в България. До ден днешен, ако питате човек на улицата какво трябва да прави, ако има симптоми на COVID, няма да знае какво да ви каже. А ако питаме лекарите, какво трябва да направим, как лекуваме COVID болен, какъв отговор ще получим според вас? Ами масово лекарите предписват една и съща комбинация лекарства на абсолютно всичките си пациенти, включително и по телефона. Това беше много широко разпространена практика по време на пиковите часове. Изключително погрешно. Изключително погрешно, защото това създава условия и предпоставки не просто да не си излекуваш пациента, ами да създаваш и включително резистентни щамове, не само вирусни, но и бактериални. По света всички лекари се ръководят от така наречените ръководства, гайдлайни. Те са основани на множество проучвания, на доказателства, на това, което човечеството е разбрало и научило за дадена инфекция или заболяване. Тук в България, 2 години след началото на COVID, дори за това нямаме издаден гайдлайн, по който да се води всеки лекар. Откъде е лекарът в горно на долу? Нямаме ли протокол, по който всички лекари да се движат? Този протокол обновява ли се с нови версии? Ами не. Нямаме такъв официален документ. Имаме инструкции от Министерството, които обаче, кой ги осъвременява, доколко са съвременни. По света това се прави от научни бордове, от хора, които са доказали в времето и годините и с научни степени, които с това се занимават, които редовно следят и осъвременяват тези ръководства. По време на COVID в някои държави буквално по 2 пъти на ден сменяха тези ръководства, за да могат техните лекари наистина да имат най-съвременните знания и пациентите им да бъдат сигурни, че се лекуват според познанието към този момент и ще се направи най-доброто за тях. Споменахте нещо много важно, че няма как да прикрием смъртността. Това, което организира министърът на здравеопазването професор Сербезова, е работна група, която да направи анализ на смъртността от COVID. Какви отговори може да ни даде? Ами много. Има ли ефективност от нея? Много отговори може да ни даде, стига анализа да се направи както трябва. Но и тук анализът ще се базира на една изкривена информация, изкривени цифри. Големия проблем на нашето здравеопазване в 21 век е всъщност липсата на електронизация. То е все още аналогово здравеопазване, характерно за онези комунистически времена, където всички имахме по една книжна книжка, с която ходихме на доктор. Почти с нищо не се е променило здравеопазването ни от тогава до сега. Единствената разлика е, че вече докторите с дискети или с дискове, слава Богу, вече си носят или пък отскоро си изпращат отчетите на здравната каса. В ера, в която облачните технологии, изкуственият интелект и така нататък в други държави ръководят медицината, ние се учим как да изпращаме файлове. Тази дигитализация изигра изключително лоша шега на нас българите и в момента ще видите статистиката, която ще получим в COVID, тя е много изкривена, защото тя е базирана на някакви клинични пътеки, които са отчитани. А в България знаете как се отчитат тия клинични пътеки, не според това какво е болен пациента, а според това каква пътека има, по която да го приемем в болницата, защото здравната каса не плаща за другото, например. Куп лоши практики, за които всички знаят, всички си затварят
очите, никой не говори по тези въпроси, но дори да говориш по тия въпроси, никой не взима мерки. Като че ли това е българското нормално? Можем ли да видим корелация наистина между добре платените пътеки и смъртността от COVID? Ами, не знам дали може да се види пряка корелация със смъртността, но и вие добре знаете за кои специалности става въпрос, защото често правите и разследвания. Например, някои кардиологични пътеки са добре платени, някои неврологични и така, ортопедичните, където пък има множество изделия медицински при травмите, които сте закупуват от пациентите. Там големи схеми сте разкривали вие, журналистите. Така че то се вижда къде е интереса. Не казвам, че всички мамят и лъжат в тези специалности, но там, където има подобни интереси, обикновено скача и броя на клиничните пътеки. Да, виждаме къде са пропукванията в системата и къде се задълбочават още повече проблемите. Такива едни проблеми се задълбочават и в спешната помощ. Виждаме по отношение на липсата на кадри, как ще се борим с този проблем и по отношение на смъртните случаи пред спешна помощ, на които, за съжаление, ставаме свидетели. Ами, проблема с кадрите е много сериозен. Той не е само български, в световен мащаб има недостиг на кадри, но тук, освен абсолютната бройка кадри, която е средна и надсредната в Европа, т.е. ние като бройка кадри имаме достатъчно много. При нас проблема е качеството на тези кадри и как са разпределени те в веригата. Как е обърната самата пирамида, кой седи в основата и кой е на върха на пирамидата. В България е пълно с лекари, макар и изтичащи голяма част от тях веднага емигрират след като завършат, не без основание, макар че голяма част от лекарите вече са в една по-голяма възрастова група, при нас лекарите са много повече, отколкото средните. Добре, доктор Хасраджиев, няма ли от кой да се получим и да вземем пример? Имам. Ето, например, една Румъния, за която се сочи с най-добрата спешна помощ в Европа. Имам. Наша северна съседка. Само да ви кажа, че при румънците дойде един човек от арабски происход, който дори не е роден в Румъния, няма нищо общо с Румъния и той оправи тяхната система. Но румънците го послушаха и това беше първия политик, за който аз виждам румънците да излизат на улицата да протестират, когато една партия просто реши да го смени при смяна на властта в Румъния. Това е човека, който наистина промени цялата им спешна помощ и то по начин, по който в момента се сочи за една от най-добрите системи в цяла Европа. Но това е човек, който дойде с визия, съзнание и ето това е липсата и големия дефицит в България. Експертиза, знания и визия. Ако имаше повече визионери, ако имаше повече хора, които да знаят какво правят, а не просто да продължават по стария начин, нещата нямаше да се получат така. За съжаление, като че ли тази експертиза загубихме и сега някак си трябва да я върнем в тази държава. Но всъщност големия проблем на спешната помощ, аз ви казвам, не само на спешната помощ, а на кадровия проблем в нашето здравеопазване, е, че там също няма планиране. Там всеки университет прави доктори вече. Знаете, и нови университети се появяват, в което няма нищо лошо, но като че ли не се прави достатъчно, за да има сестри. Важно е качеството да на говорим, кадрите, както да не говорим, че в България въобще не става въпрос за въвеждането на нови парамедицински специалности, за които не е необходимо ти да станеш магистър или бакалавър, за да взимаш кръв венозна цял живот. Няколко седмичен курс е повече достатъчен, за да може хора да взимат кръв. И това се прави по цял свят, дори в най-развитите здравни системи. Това е основата на здравеопазването. Тук в България въобще не става и дума за такива имам неща. Имам още много малко време, а въпросите са още много. Да кажем за зелените сертификати. Има ли ефект от тях? Единственият ефект на зеления сертификат е, че принуди буквално малко повече хора да се вакцинират, но продължаваме ваксините да са на пренебрежимо ниски нива. Виждате, новите ваксини, поставени всеки ден, защо? Са много защо? Малко. Защото се провалихме всички ние и най-вече тези, които управляваха кризата, да разговарят с хората, да им обяснат реално за какво става въпрос. Ама никой не ги и попита даже тия хора, от какво ви е страх? Какво ви притеснява? Нали всички седяха в едни кабинети, лекарите да чакат да дойде ли пациентите, политиците се изказваха от парламентарната трибуна в едната или в другата посока. В същото време в интернет се шириха всякакви легенди за ваксините и никой не отиде да попита, примерно, хората с хронични заболявания, кажете сега какво ви притеснява, дайте да разберем къде е проблема и да започнем да работим. Трябва ли да бъдат премахнати зелените сертификати финално?
категорично, защото това си е по принцип срамно да си толкова закъсал и нищо друго да не помага, а да трябва да въвеждаш сертификати. Така че това беше ход отчаян наистина, но необходим. Доведе до известни резултати, но трябва да отпадне рано или късно, по-скоро рано. Никога не стига времето наистина за тази медицинска тема, защото започваме от едни проблеми и стигаме и до комуникационна кампания в крайна сметка. Доктор Станимир Хасаджиев, генерален директор на Националната пациентска организация в студиото на България сутрин.